Знаете ли, че приемането на омега-3 масни киселини са от съществено значение за нашето здраве поради редица ползи, които предоставят? Първо, те играят ключова роля в поддържането на здравето на сърцето. Омега-3 масните киселини могат да намалят нивата на триглицериди и холестерола в кръвта, което е от съществено значение за намаляване на риска от сърдечно-съдови заболявания като инфаркт и инсулт. Второ, те подпомагат мозъчната функция, като подобряват паметта и концентрацията, както и намаляват риска от развитие на невродегенеративни заболявания като Алцхаймер и деменция. Друга важна полза е тяхното антиинфламаторно действие, което може да помогне при заболявания като ревматоиден артрит и запек. Тези ползи правят приемането на омега-3 масни киселини важна част от поддържането на оптимално здраве и благополучие. Ако искате и вие да си набавяте лесно така нужните и незаменими омега-3 масни киселини, то кликнете линка под това видео.